Коце! Усмихни се, Коце! Коце, усмихни се. Гащи! Ей, така се прави. Така се прави на пак. Наобратно! Пусни ръцете по-надолу. Пусни си ръцете, бе. Ръцете настрани. Пусни. Като птица. Пусни си ръцете. Не благодаря. Те се измориш. Дави насам девета. Който е кеф. Другия път давай ръката. Не, благодаря. Имаш още време да Аз ще Не ли си бил на люлка? Това е голяма люлка. Аз това не казвам, това е голяма люлка. Толкова сме стига вече. Как? Давай нагоре сега, още един. Там изтървах и ни го курси, ама как да сляза да ги гледам? После. Ще ги вземе после. Просто ми беше умишлено, честно. Се кача на камъка, нали? Пак стартова позиция. Пак на стартовата позиция. Ама няма засилвай. Що? Сега тялото ще го дадеш назад. Не искам тебе, не мога. Оп. Пускай, бе. Не ти трябва вече това. Добре. Диви краката. Така, тялото давай назад. Давай назад тялото. Ръцете надолу. Ей, тук ръцете. До корема ръцете. Тук е добре. Кеф. Пусни ръцете. Не. Пусни. Напълни гащи. Иначе ще да оставим там, не мога да следиш. Ти всъщност ръцете не ти трябва. Искаш да оставим? Нали разбираш, че ръцете не ти трябва. Ти се държиш. Седалката те държи. Ти вече си вързан. Ама тук в главата, нали? Всичко. Провеждайте разпит, сега си признай всичко. Ама отвори очите, гледай надолу. Поема сам, давай сега. Голяма работа. Ама той са затворени очи. Или беше? Да, що ръцете вече ми стъпват на заглеваш. 3 пъти за това. Не. Коце, виж сега колата долу ли е на пътя. 3 пъти се прави. 3 пъти се прави, 3 пъти. Ти отидеш към старта позиция, така че е идеално. Нали? Още малко. Не искам никога. 3 пъти за щастие. Много да страга е. Не. Да. Още един път. Коце, още един път. Да. Давай. Коце. Не. Пусни. Остави. Пусно. Я позвоните го на сила, ако трябва. Да, бързо съм, кога се пуснах. Ей.